Eurostandarт Център 28 е лицензиран център за обучение от Министерството на образованието и науката и притежава дългогодишна традиция и практика. Казвам се Яна Тодорова и съм водещ преподавател по екскурзоводство в Euroстандарт Център 28. Едновременно с това съм докторант в Софийския университет Свети Климент Охридски. Професията екскурзовод се предлага в различни форми на обучение – редовна и дистанционна, и адаптирана за работещи и учащи. Euroстандарт Център 28 разполага със съвременна уеб-базирана система за обучение. Тя представлява платформа, където в виртуални класни стаи се провеждат курсовете по екскурзоводство чрез уеб-бинари, туристически беседи и дискусионни табла за теоретичната част. Обучението на живо е съставено от индивидуални теренни практики с преподавател, посещение на музеи и туристически забележителности. Част от курса е практика в туристическа агенция, където могат да се приложат усвоените знания в реална обстановка. Този стаж предлага екскурзии в България и чужбина, по време на които всеки курсист може да се запознае с работата отблизо. Получената диплома дава право за практикуване на професията на територията на различни държави от целия Европейски съюз. За повече информация следете сайта ни eurostandartcenter28.com.